Уважаеми дами и господа, скъпи гости, добре дошли на днешният празник Сирница, превърнал се в традиция вече за нашия град и организиран за пореден път от община град Добрич и регионален исторически музей. Прошка, така се нарича този ден от народният календар, дошъл да ни покаже отново мъдростта на българина. Да простиш и да поискаш прошка, да пречистиш съвестта си и да ти олекне, въпреки болката на обидите и гнева на разочарованието. Да обичаш ближния така, както обичаш себе си. Не да искаме повече, а да поискаме просто да бъдем повече по-добри. Прошката, последното препятствие, което човек трябва да премине, за да изпълни душата си с мир и любов, в очакване на Христовото възкресение и да открие сърцето си за надеждата, родена от събудената за нов живот природа, така както са го правили векове преди нас. Някога на Сирница, на прага между зима и пролет, българинът изричал своят благослов за здраве, късмет и берекет и вярвал, че ще се сбъдне. Лумбали сирнишките огньове и приканвали хората със своите игриви шарки. Всяко село и ръководител на оркестъра Живко Желев.